Политическа партия Граждански права защитава българските граждани от произвола на колекторските фирми, частните съдебни изпълнители и монополите. Тези институции действат незаконно от години срещу милиони българи в нашата страна. Основна цел на проекта Граждански права е да преобразуваме частните съдебни изпълнители в държавни органи, да прекратим дейността на колекторските фирми и да премахнем правната фигура на вечния длъжник в България. Присъединете се към нас, за да постигнем нашите цели и да променим законодателството. Сега е наш ред да се изправим срещу произвола на системата. Запознайте се с нашата програма и подкрепете нашата кауза. Аз съм адвокат Расташки и заедно с българските граждани от години се боря срещу частните съдебни изпълнители, колекторските фирми и монополите. Нека се обединим, защото заедно можем да променим всеки закон и да изградим равенство и справедливост.